Здравейте, време е за поредният ни обзор на седмицата. Две обичайни теми. Заглъхват вече непосредствените, така да се каже, последствия от изборите на Великобритания. Преминава се на темата за референдума. На първо време изглежда, че Камерън иска референдум за оставане и излизане или излизане на Великобритания от Европейския съюз да стане по-скоро. Това е добър знак. Най-малкото в момента има мнозинство, според изследването на общественото мнение, сред гражданите на Великобритания за мнозинство, за да остане тяхната страна в рамките на Европейския съюз. Преговорният процес обаче, който Камерън смята за задължителен, за да промени отношенията между Обединеното кралство и Европейския съюз, все още не е започнал. Всички очакват да видят какво ще поиска новият стар премиер от Европейския съюз като отстъпки, като реформи, за да може след това той да се върне при своите граждани и да поиска те да подкрепят оставането на Великобритания в Европейския съюз. Ако има отстъпки или обещания за реформи, гаранции, то тогава най-голямата партия, консерваторите или поне нейния лидер, либералите, лейбористите, зелените, всичките те ще пледират за оставане на Великобритания. И мисля, че резултатът от референдума ще бъде предрешен. Не са предрешени обаче резултатите от преговорите, които всеки момент ще започнат. Втората тема, също традиционна, но вече продължаваща без никаква развръзка и усещане за напредък, преговорите с Гърция. Точно тази седмица изключително мрачни перспективи пред Гърция. Научаваме много, много тежки факти, опит на централното правителство, на националното правителство да събере част от наличните средства по общини в някакъв централен пул, за да може оттам да решава други проблеми на централната власт. Отказ на някои кметове да се подчинят, но това наистина радикално и бих казал нелепо предложение. То, разбира се, продиктувано абсолютната неплатежоспособност на правителството. Става дума тук за липса на пари за заплати и пенсии, не за публични инвестиции или за нещо такова. Става дума за липса на пари за заплати и пенсии. Говорим за армия, полиция. Изключително тежък момент е. Всички твърдят, че до края на май, т.е. до две седмици, трябва да се постигне ново споразумение. И сега третата тема. Нарочно оставих на последно място, защото тя е най-важната, много голяма тема, с продължение. Можем да кажем, че се постигна пробив относно големия проблем за бежанците. Пробивът се състои в това, че Европейската комисия тръгва по пътя на промяна на сегашната правна рамка. Тръгва по пътя на създаването на квоти за бежанците страна по страна. До сега системата беше несправедлива към държавите, които са на предната линия на потоците на бежанци от суша и море. Няколко държави, между които и България, разбира се Италия, Гърция, Малта, Кипър, поемаха този поток. А според сегашните регламенти тежестта остава върху държавата, където съответният търсещ убежище или имигрант стъпи за първи път. В момента се тръгва по пътя да се направят квоти. Колко е таванът за такъв тип приемане на бежанци и имигранти за всяка страна? При всички положения България ще спечели от тези нови правила. Квотите ще бъдат изготвени въз основа на процент безработица, брутен вътрешен продукт, население, територия, всички тези критерии ще бъдат взети предвид и ще се види какъв е капацитета на всяка страна. От каква бройка нагоре вече става трудно, непосилно за съответната държава да се справя. И аз съм убеден, че това е правилното решение. Очакваме с нетърпение тези квоти, тези формули, по които ще се изготвя и ще се достига до тази бройка. Но това е наистина много силен пример за разбиране на проблемите от страна на Европейската комисия и солидарност към държавите, които са най-ощетени. България е сред петте най-ощетени държави по този проблем. Очакваме решение в края на юни или поне първите решения в
вече да са на лице. Очаквам всяка седмица новото споразумение с Гърция. То е много важно за България, защото ако се случи най-лошото, за което в момента не искам да говоря, няма как България, българската икономика, регион като цяло, като климат за инвестиции да не се влуши. Затова следим и това много внимателно. А новия процес за преговори между Великобритания и Европейския съюз, той сега започва и се надявам наистина и той да завърши, но вече чак към есента. Така че благодаря за вниманието. Следващата седмица сме в Страсбург. Там ще има няколко поне гласувания, които ще бъдат много важни за всички европейски граждани. До скоро!